уважаеми колеги, явно пристъпваме към гласуване на този важен акт, на тази важна ратификация. И процедурата ми, господин председател, е това гласуване да стане поименно, съставане от място, за да видят българските граждани, всеки техен народен представител, как гласува и каква позиция взема. Разбирам, колеги, че ви е срам от това, което трябва да направите, но в крайна сметка българските граждани трябва да са наясно какви народни представители ги представляват българския парламент. Има ли обратно предложение на това? Няма. Подлагам на гласуване предложението на господин Свиленски за гласуване поименно съставане от място. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 211, за 52, против 132, въздържали се 27. Предложението не е прието. Преминаваме към гласуване на законопроекта. Моля, режим на гласуване за предложението на господин Кристиан Вигенин, Вяра Емилова и Манол Генов, член 2 да отпадне. Прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 215, за 46, против 64, въздържали се 5. Предложението не е прието. Странно е, че не искате да знаете какво ще се дава и ще бъде без знанието на Народното събрание. Наистина абсурдите следват един след друг от вчера, а днес вече се минаха всички граници на нормалното. Затова, уважаеми господин председател, моля ви за прегласуване, уважаеми колеги, нека да уважаваме институцията Народно събрание и наистина да подкрепим отпадането на тази точка. Благодаря. Благодаря ви, господин Гуцанов. Режим на гласуване. Прегласуваме предложението на господин Вигенин и група народни представители за отпадане на член 2. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 214, за 48, против 162, въздържали се 4, предложението не е прието. Уважаеми колеги, гласуваме анблок закона по предложение на комисията, наименованието, редакцията на член 1 от комисията, член 2 по вносител и заключителни разпоредби по вносител. Моля, режим на гласуване. Параграф единствен в заключителните разпоредби. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 216, за 168, против 48, въздържали се няма. Има предложение за прегласуване. Моля, режим на гласуване отново. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 214, за 166, против 48, въздържали се няма. Предложението е прието.